Здравейте! Днешният ден за видео ревюта, малко след природата на кафенце, понеже времето е хубаво английско, снимай до това. Прословутото трионче от Lidl, сгаваемо. Не са ми приоритет на мен тези неща, но доста колеги ги хвалят, за цената си са добри, знаете, не е нещо специално, но изгодна оферта, която върши някаква работа. За мен такова трионче би трябвало да бъде поне с 20 см острие. За съжаление, в случая това е с 18, дори си го пиша на него. Ще измериме грубо данните как са. Да, 18 см острието. 22,5 дръжка. Дебелината е милиметър, да кажем. Като долу при зъбите по-дебело идва, като някакъв чапрас минимален има. И вътрешно зъбите са като на Викторинок с триончето горе-долу. Сега съм подготвил парченце сурово дърво и парченце клон, който е сух. Ще направим набързо демонстрация как реже. Не възлагам големи надежди, но за нещо набързо да си отреже човек правичко, когато се налага, е добре, или за градината да се ползва, но ще видим какво ще покаже сега джиджавката. Първо взимаме суровото. Добре горе долу върви. И сега да видим на сух. Всъщност той самия бор е измокрен от дъжда, но клона е сух в принцип. Да видим докъде е проникнала водата. Добре реже, приятно. Трябва си натиск, но реже добре. Но пък самия клон е доста прогизнал с вода, да ви кажа. Доста добре всъщност. Само едно сравнение да видим. По-бързо. Спор няма, по-бързо. Ами харесва ми триончето за парите си от 6 лева, мисля, че го купих. И давай му трионче за зор, за ман, което да върши някаква работа така горе-долу. Да ви улесни нещата при изработване на нещо или при нужда от прав срез. Ще върши добра работа, компактно е, лекичко, горе-долу добре работещо. За без пари препоръчвам го. Реших да направя това представяне, защото се говори принципно за това трионче, но никой не е споделил кой знае колко информация или снимки и видео, затова така реших да го покажа. Надявам се, че ви е било интересно и полезно.